Да, това е любов, да, това е България сутрин с бавни стъпки към върховете на музикалния небосклон. Финален гост на днешният сутрешен блок е една усмихната и чаровна жена, чиято мисия категорично можем да заявим е музиката и усмивките, които тя носи. Започва да пее още на 3-годишна възраст, забележете, и никога не спира. Дори и до днес, дори и сега, когато съчетава грижите за малката си дъщеря Ванеса. Казваме добро утро на Цвети Радойчева. Добро утро. Благодаря за поканата. Благодарим, че си наш гост. Как се промени живота ти с дъщеричката? В едно интервю казваш, че не си ранобуден човек. Сега предполагам, че си доста по-ранобуден. Ами да, определено аз не съм ранобудна, но за щастие тя не е, което за мен е прекрасно. Обичаме да си доспиваме заедно и по никакъв начин тя не ме притеснява със съня. Пееш ли на своята дъщеря? Ето това винаги съм искал да питам изпълнителите, които го правят професионално. Пеят ли на децата си? Вдъхновяват ли ги те? С голямо удоволствие пее, още от самото раждане. Тя пък, за мое щастие, е много музикална. Това при всички положения наследила от мен. Много е артистична, проявява афинитет към музика и към сцена още от съвсем малка. Даже интересното е, че аз и купих дайре, когато беше на 3-4 месеца и тя започна да тактува под такт, което е страхотно. Да, определено. А как съчетаваш грижите? Може би много от нашите зрители, жени ще се попитат. Изглеждаш прекрасно. Все пак само на 2 годинки, музиката, живота отстрани. Балансираш ли везните? Да, определено не е много лесно да балансираш между майчинство и кариера. Особено нашата кариера, моята певческата кариера е свързана с много пътувания, с много участия, срещи с хора. И по някакъв начин това трябва да бъде съчетавано с майчинството, но за щастие моя мъж и моята майка прекрасно ми помагат и подкрепят моята професия. По никакъв начин аз не съм спирала да пея. Аз имах участия след самото раждане, които бяха поети преди това, и само 20 дни след това се върнах на сцена. Взе нещата в свои ръце преди известно време и започна, как да кажа, да се самопродуцираш. Ти да определяш всичко, песните, които правиш, стила, който правиш. Успешен ход ли е това? За мен е успешен ход. Може би по-бавен ход в моето развитие и в моето придобиване на моята популярност, но много по-успешен и много по-сигурен във времето. Защото осъзнах за себе си, че продуцирайки се сама, държа всичко в свои ръце. Мога да разполагам с таланта, с времето си и най-важното да пея това, което ми харесва, и да изглеждам по начина, по който ми харесва, и да бъда себе си. Защото продуцентите много пъти те слагат в рамки и биваш принуден да изглеждаш по определен начин, да се държиш по определен начин, да пееш определени неща, въпреки твоите желания, което на мен определено не ми харесва, защото аз съм доста свободолюбива. А какво й харесва на Цвети, чисто в музикално отношение? На Цвети харесват мелодичните песни, песните с послание, в които има хубав текст, хубава мелодия и музика, с която мога да стигам до хората. Не толкова комерциална музика, но пък качествена, която остава във времето. Ти си завършила джаз пеене, но като цяло, да, поп и джаз. Попа може би е така стила, в който най-добре. Ами поп и джаз, да. Джаз не е толкова комерциално в България, но пък има партите и участия, на които ме канят и на които изпълнявам и джаз музика с голямо удоволствие, но поп определено ми е приоритет. Участваш и в различни инициативи, предаваш своите знания, така да го кажем, и умения и на по-малките, ходиш в различни училища. Да. А сега съм се включила в една кампания. Всъщност имах щастието да бъда поканена от Диана Миланова, една много креативна млада дама, която създаде кампанията "Успели българи дават личен пример". Там заедно с много мои колеги, артисти, политици, посещаваме различни училища, влизаме в клас, превъплъщаваме се в добродетели, в хора, които мотивират младите да вървят напред, да учат, да се развиват и най-важното да следват мечтите си. И все пак такива хора успели, казваш, във всяка една сфера. Това дава възможност на децата да погледнат, да вземат пример. Да, точно така. И да бъдат мотивирани. Това е най-важното. Всъщност ние им даваме нашия опит. Показваме им, разказваме за нашите първоначални стъпки, за това, че всеки един от нас, за да стигне до този момент в кариерата си, защото изведнъж не ставаш известен, изведнъж не ставаш успял. Това е нещо, което във времето се гради. Съответно, не сме се отказвали. По никакъв начин не сме се разколебавали да вървим по своя път. Точно това.
им казваме. Слушаме и гледаме една друга твоя песен "Вземи ми всичко". Да. Взема ли ти музиката, отсъствията, пътуването за концерти и участия от личния живот, от семейството? Не мога да кажа, че ми взема. Музиката е нещо, което е неизменна част от моя живот и тя ме зарежда. Съчетавам музика с личен план, защото за щастие имам човек до себе си, който подкрепя това, което правя и по никакъв начин не ме ограничава. Напротив, даже дава ми стимул и хъс да следвам мечтите си. Но все пак сигурно си платила не така ниска цена за всичко. Казваш, че не ставаш известен от днес за утре. Да, така е. Така че най-вероятно трудностите са били също така, са съпътствали твоя път. Определено трудности винаги има, особено недоброжелатели, които искат да те спънат по пътя. Преминала съм през много такива моменти. Даже преди време бях на Бургас и морето именно с тази песен "Вземи ми всичко", която така стана емблема в моята музикална кариера. Хит, смея да кажа, определено. И тогава няма да забравя срещата, аз го упоменах и съвсем скоро в едно интервю с нашата емблематична певица Кичка Бодурова, която ми каза: за съжаление, ще имаш много негативи от това, че имаш тази визия и този талант, защото хората са злобни и ще искат да ти препречват пътя, но ти не се отказвай по никакъв начин. И аз се убеждавам в нейните думи и виждам наистина много негативи, но това не ме обезкуражава. Означава ли това, че нямаш много приятели във вашите среди? Имам подбрани приятели. Аз съм човек, който съм заградена с много малко хора около себе си. Подбирам си ги и за щастие във времето тези, които са около мен, са истински. Свети, бъдещи планове, върху какво работиш сега? Да, в момента работя върху нова песен, по моя музика и текст. Надявам се септември-октомври най-късно да стане факт. Ще дойда и при вас с удоволствие да я представя. На български или на английски ще бъде, защото пееш и на двата езика? На български език. Аз вече имам една по моя музика и текст, казва се "Дай ми любов" и беше емблема в една друга кампания. И така, сега следва следваща и вървим напред. Желаем успех, както в майчинските грижи, така и в професионалната кариера. Благодарим ти. Все така с усмивка напред да покоряваш наистина, да завладяваш аудиторията и да правиш хубава музика. Благодаря ви и на вас.